Откритият магазин на Лазарини в Парадайс определено е много стилен, много минималистичен и като цяло, и като интериор, и като атмосфера много ми харесва. И си личи, че и тук е приложено новаторството, което целият бранд така усилено пренася и в модата, която предлага на клиентите си. Трябваше ми нещо за Hell's Kitchen, за черешката на торта, да изглеждам малко по-различно от спортното и затова е избрал Лазарини. Направи ми впечатление реакция на жена ми, защото тя никога не е издяла с тези дрехи и ми беше много забавно да я видя. Смятам, че всеки един мъж трябва да има в гардероба си и спортни дрехи и официални дрехи. Аз като спортист, знаем, че гардероба ми е пълен с спортни дрехи, но официалните дрехи, които са в Лазарини, като цяло, целият стайлинг, който е в Лазарини, ме карат да се чувствам комфортно в себе си и определено чувството от това да си в фриза, в сако, в панталон е много по-различен, отколкото в анцук. Някакси самочувствието е много по-различно. Аз се занимавам с клинични изпитвания и реално това си е една корпоративна среда. Всеки ден трябва да бъдем с ризи, с костюми, сака. Малко или много всеки ден трябва да мислиш с каква риза да се облечеш, дали това си подхожда, трябва да се чувстваш комфортно, защото много важно понякога е впечатлението, което оставяш в клиенти, в партньори, когато влезеш и започнеш да презентираш нещо. Една част от това, което даваш винаги е продукта, който презентираш, дейността, която ще вършите, но впечатлението, което оставяш, винаги идва от осанка, от визия и от това как изглеждаш. Така че е изключително важно да се довериш на бранд, да се довериш на марка, в която се чувстваш удобно, в която изглеждаш добре и ти дава самочувствие.